Добър ден. Добър ден. Леп да ли има? Нема лептичка. Кока-кола има? Нема, дечко, се потроши. Мартош, ти точно се понаша и бък с това време мущери. Как това така? И да човек те прашуе, има ли леп, нема леп и го изпрати. Ще кажеш, нема леп, ама има кифлички, има зърнатки, кекси, бисквити, нещо да направи пробен нещо, ме разбираш? Ние те прашуе, има ли кока-кола, да, кока-кола ти нема, кока-кола и го изпрати. Ще му кажеш, нема кока-кола, бе. Ще понудиш газозичка нещо, кисела водичка, сокчина, разтваря или нещо. И той човек пробва да направи. Дай биди малко ангажманското, организира се малко след. Как това така? Здраво, туалет хартия има? Туалет хартия нема, ама има... Има шмиргла. Дупла.